Върват си попа и даскала и гледат една млада вдовица. Върви и попа рекал: даскале, тая вика на ванката вдовицата, вика, то човек ще отиде така бърже, без време. Дай да ходиме да утешиме, ако искаш. Даскала рекал: пая да вървиме. Отиват при нея. Булка, как си, бе? Какво става? Попа казал. Она женица, като почнала да навива: о, Ваню, защо му остави такава млада недолюбена? Кой ще целува сега моите червени устни? Попа се кръсти и вика: а дано съм аз, а дано. Кой, продължава оная, кой ще ми мачка белите цици? Кой? Очето се стърви такъв: а дай Боже, дано съм аз, кръсти се. Тая продължава обаче: кой ще ми дига белите баджаци, кой ще ми ги мачка? Очето вече в екстаз: а дано аз. И накрая вдовицата казала: а моите дечица малки, кой ще ги храни, кой ще ги гледа и ще ги облича? И очето погледнал към даска му казал: аре ти кай нещо, само мълчиш.